Здравейте хора и добре дошли в моето видео. Задавали ли сте си въпроса какво да ядем вечерно време преди лягане? Ако сте си задавали този въпрос и ако сте от хората, които сте кликнали на това видео и искате да разберете отговора, сега ще ви покажа какво ям аз и ще ви дам пример с мене. И моето видео съм го заглавил какво ям преди лягане и яйца и сирене. Това е основното ми моето ядене. Но за да стане малко по-вкусно, защото не всеки обича, примерно, извара, сирене, яйца, те не са много вкусни. И сега ще ви покажа за целта аз какво ям и как си приготвям последното ми ядене за деня. Някой път ги сменям, но това е класика за мен. В смисъл, ще ви обясня малко по-късно и във видеото защо. За целта имам 3 сварени яйца. Обелвам ето тук, тук ще сложа яденето, а тук ще си обела яйцата. Обелвам за бързо яйцата. Те са много добре сварени. Даже съм ги пресварил, както се казва. Доста добре сварени. Обелвам си яйцата и ги слагаме тук. Ето яйца. Чукаме, чупим и белим яйцата. Сварени яйца, добре сварени яйца. Пак повтарям. Трябва ни малко яйца, 2-3 яйца, малко сирене и вече по желание как да си го вкусим. Сега ще ви покажа аз как си го вкусявам за тази вечер яденето, какво ям преди лягане. Ето ги моите яйца. Така, махаме това, което не ми трябва. И започваме да правим сиренето. Ето го сиренето. Взимаме ножа. Сиренето е, сега ще ви кажа, 500 грама. Значи на мен ми трябва 200 грама от това сирене. Значи една трета някъде, 5-600 грама е това сирене. Ето тази бучка сирене. Както е. Примерно на мен ми трябва ето толкова. Горе-долу едно купче сирене. Ето така. Отрязвам това сирене, взимам го сиренето. Нали? Взимаме сиренето и го слагаме тук при децата. И си го нарязвам на малки купчета. Примерно е така. Цак. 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 И на още няколко пъти го режа. Така. Така. И другото, което ще добавим, сиренето вече няма ми трябва. Ето ми го основното ядене. Ето така изглежда моето основно ядене. Сирене с яйца. Но, за да стане по-вкусно все пак, взимам един домат. Нали? Взимам един домат и това ядене го ям без хляб. На края на вечерта. И нарязвам домата. Изчиствам го. Така. И нарязваме домата по краищата така. Фактически тези яйца и това сирене мога да ги ядем с салатка. Примерно мога да си направим някаква салата по избор. Може и да е зелена, зеленолистни. Мога да е марула, мога да е спанак. Нали сега ако имах спанак, може би спанак щях да ям. Но нямам спанак. Зимата сме все пак. Другото, което ям, е кисели краставички. Този буркан, половината буркан е останал. Половината буркан от киселите краставички не е използвам. И взимам една-две кисели краставички. Ето така. Айде, толкова те останах още две. Две слагам. Ето така. И това е моето ядене. Ето, готово. Видяхте колко бързо. Просто сварих яйцата, отрязах малко сирене. И сглобих едно ядене, както се казва. Ето го, моето ядене. Ето, мога да го видите. Ето така изглежда. Само да махна кърпата, че ме дразни. Ето го моето ядене. Ето виждате, имаме краставички. Ето виждате, имаме краставички. Имаме около 100-200 грама сирени, 3 яйца и домат. И един домат нарязан. Това е моето ядене и това ще ям. Мога да ви го покажа на свето, ако не сте видяли. Примерно е така изглежда. Това е моята чиния салатка. И това е последното ми ядене. Сега ще ви обясна защо е хубаво и защо го ям това ядене. Значи, първо, одеве съм тренирал. Квото съм тренирал, тренирал съм. Ядох пилешко бучи с картофи. Нали? Това ми беше яденето след тренировка. Починах си малко, пих вода, хапнах една-две ябълки и след което това ми е последното ядене, трето ядене и лягам. Първото ми ядене беше кебапчета, мисля, че беше. Да, мисля, че ядах кебапчета или кюфтета. Нещо от сорта. Кайма, свинска кайма, кебапчета или кюфтета. След което потренирах малко. След което ядох пилешко бучи с картофи. И след което
остана да се направят третото ядене. И сега, какво ни трябва през нощта? Значи вечерно време, по принцип, когато тренираме и когато сме активни, за да възстановим максимално добре и за да възстановим тялото ни и мускулите ни изобщо, ние да се възстановим хубаво, какво ни трябва най-много? Ще ви кажа, това е протеин. Добре, тук в това ядене къде има протеин? Протеин има, млечен протеин има в сиренето. Яйчен протеин има в яйцата. Тоест основните ни източници на протеин тук в това хранене и в това ядене са от яйцата и от сиренето. Защо ям сирене? Сиренето, за разлика от месото и другите неща, сиренето е млечен протеин, което е много богато на тъй наречения казин или казинов протеин или млечен протеин. Нали? Той е по-бавно усвоим. Той някога, понякога стига до 8 часа, може да се усвои от организма. 6 до 8 часа организма ни работи, за да усвои този протеин. Тоест това е едно идеално време, в което ние спим. Аз по около 6, 7, 8 часа, различно, някой път повече, някой път по-малко. Нали? Когато имам щастието да спа повече, да се наспа като хората, някой път спа по-малко, някой път повече, но гледам средно между 6, 7, 8 часа да спа. Нали? И фактически, когато ядем преди лягане, фактически аз няма да легна веднага, сега е доста късно, изморен съм, извинявам се за което, но аз няма да легна, поне още половин един час няма да заспа, нали? Но докато заспа, това е последното ми ядене. И фактически сиренето и този казин и тези казеинати, които се съдържат в сиренето и в млечния протеин, а също така яйчния протеин, за разлика от месото, белтъците от телешкото и от пилешкото, най-бързо се усвоява от пилешкото месо. Също така най-бързият протеин, който се усвоява е от изварата, суроватъчна извара. Като, примерно, изварата също е подходяща за вечерно време преди лягане да се еде, защото тя, освен че съдържа бърз протеин, който организма бързо усвоява, суроватка, нали, протеинова суроватка, протеин, който бързо се усвоява от организма, изварата има остатъци от казин, защото тя също е направена от мляко. Така че казина, по принцип някои не го харесват, нали? но по принцип тези, които се занимават с изграждане на мускулатура, с изграждане на мускулна маса, бодибилдери, фитнес маняци и фитнес хора, трениращи, те искат и имат нужда от този протеин, който е по-скъп. Примерно, ако видим по интернет и ако видим и търсим такъв протеин казин, той по принцип е доста по-скъп, нали? Той се води от скъпите протеини, така да се каже. И всъщност аз се опитвам да ви обясня, че ако ядем сирене, кашкавал или млеко, си набавяме доста казин или извара, т.е. млечни продукти или мляко. Ако пием мляко, също си, на млякото е необработен протеин и има много казин в него. Т.е. прясно мляко, кисело мляко, прясно мляко, кисело мляко, извара, сирене, кашкавал и всички млечни производни и млечни продукти, те съдържат казин, бавен протеин. Нали? Затова те са хубаво да ги ядем или сутрин, или вечер. Нали? Може и през деня, т.е. тях мога да ги ядем по всяко време, както месото, както яйцата, както млякото, нали, мога да го ядем по всяко време, но въпросът е, че ако го ядем вечерно време, ние ще си легнем спокойно. Примерно аз като го ям вечерно време, това сирене или мляко или каквото и да ям вечерно време, съм спокоен, че през нощта, докато спа и докато възстановявам организма ми, има нужното количество протеин, за да възстанови максимално добре мускулите, сутринта да се събуда максимално добре зареден, възстановен и с енергия. Нали? Това е цаката фактически. Нали, другото, което е, примерно, ако едем месо, организма ни от мазнините и от протеина, които има в месото, тук в сиренето също има мазнини, така че също се затруднява организма да обработва, т.е. става ни по-топло, защото организма ни работи да смели храната и да обработи и да освои това, което има в храната. Също така и яйцата. Примерно яйцата имат основни неща, мазнини и белтъчини и малко ниско количество на въглехидрат, както е при сиренето. Тоест за това става бавно усвояване, защото има мазнини в това ядене и в това хране. В сиренето има мазнини и в яйцата има мазнини, тоест този протеин, който има при яйцата и който има при сиренето, не е чист протеин, а е смесен с мазнини и тези мазнини забавят усвояването на протеина от организма. Тези мазнини в яйцата и тези мазнини в сиренето забавят усвояването на организма ни и усвояването на протеина от организма ни. Другото, което, за да не ям постно ядене, защото аз го ям без хляб, вече накрая, когато ще заспивам, не ми трябва енергия. Когато ще лягам, ще спа, нали, ще възстановявам, ще заспивам, не ми трябва енергия, не ми трябва мазнини, не ми трябва въглехидрат. Затова аз съм го кътнал, както се казва, т.е. съм го отрязал. Не ям хляб, няма ориз, няма картофи, няма никакви плодове, никакви. Единственият въглехидрат, който взимам, това от зеленчуците. В домата има въглехидрат около на 100 грама има 5-10 грама, може би повече,
въглехидрат, има някакъв въглехидрат в доматите, има доста. Киселите краставички също има. Примерно на буркана аз мога да видя, сигурно има Nutrition Facts. Примерно въглехидрати 3,3 на 100, т.е. на 100 грама 3, т.е. тази краставичка има 1 грам, да кажем. Няма и толкова. Половин 1 грам въглехидрат. И от домати да има 5-6 въглехидрат. От 10 грама въглехидрат, 40 калории. Т.е. от зеленчуците 10 грама, ако има въглехидрат, я има, я няма, пак ви кажам, защото са малко зеленчуците, 40 калории. В сиренето 200 грама, ако има 30-35 грама мазнини, в добрия случай и около 20-30 до 40 максимум протеин, зависи от сиренето това, примерно, ако има 17 на 100 грама, ако изяждам 200 грама, 30-35 грама протеин, още 100-120 калории, станаха 150-60 калории. И от мазнините, ако речем са 30, по 8-240, около 300-400 калории. Т.е. това ядене не е много богато на калории, но не е и бедно. То си е едно нормално хранене. И точно затова го снимах това видео и се опитвам да ви го покажа. Това е едно нормално хранене, третото ми ядене на мен за деня, което е и последното. Първото ми ядене беше 400-500 грама кайма свинска с зеленчуци, половината от краставичките и с лютиничка и с хляб, обилно хранене, доста добре се наядах, след което тренирах, след това пилешко бутче с картофи, също обилно хранене, и сега вече намалям по-малко, това е вече по-малкото ми. Тоест, ако съм приел до 800 000 калории от първото ядене и 5, 6, 7, 800 калории от второто ми хранене, което станаха близо 2000 калории, и тук вече намалям калориите, намалям всичко и гледам да дигна протеина все пак, да мога да заредя организма ми и организма ми да си почине както от към храна, така и да мога да се наспа и да е добре. Надявам се да ви е било полезно, запомнете простичките неща. Ядем бавен протеин вечерно време преди лягане, намаляме калориите, ако искаме да поддържаме тегло, да сваляме, не гледаме калориите, да ги държим по-ниски. И аз пак ви казвам, това е съчетано с моя хранителен план. Тоест, аз знам какво съм ял, знам, че съм изял първото ядене около 1000 калории, второто по-малко от 1000, но пак приближава към 1000, и вече третото, и знам, че аз днеска 2000-2200 калории съм ги приел от храна, само от храна. Нали? Не говоря от напитки, други такива добавки, други плодове, други, които не ги смятам изобщо. Така че сигурно са и повече. Така че трябва, нали, деца вика, аз не обичам да се вманиачавам, но все пак е хубаво лека по лека да смятам и да знаем какво е. Затова и аз ви го показвам, това е мое предложение. Сирени яйца за вечеря преди лягане. Чао, до чуване, до нови срещи, ударете един лайк, подкрепете ме с един лайк и канала ми, за да мога да качвам още съдържание. Чао, до чуване и до нови срещи.